От студиото на предаването Делници, сега при мен в студиото е господин Трифон Панчев. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер и на вас, и на вашите зрители. Кмет на Дряново и член на Националния съвет на Българската социалистическа партия. Аз ви благодаря, че отделихте малко време и за нас в напрегнатите дебати и дискусии, може би, за това какво решение ще вземе Националния съвет. Вие сте колективен орган и каквото решите, това ще се случи. То, за съжаление, решението, което ще вземе, може и да няма голям смисъл, тъй като утрешния ден зависи действително дали ще бъде внесен мандата или не оползотворен от кандидата за министър-председател, но предстои да видим. Добре, вие какво мислите? Е ли възможно? Моето лично така усещане е, че след такъв публичен развод в медиите между коалиционните партньори, доста трудно ще се събере мнозинство. А дори да се събере, то ще е за, може би, много кратък период. Добре, има и още нещо. Все пак, вие сте представител на една неголяма община. Как хората в региона на Дряново, Трявна, Габрово реагират на всичко това, защото ние почти нямаме информация за това? Хората са изключително изморени и изтормозени от всякакви експерименти, които се правят в България от изпълнителната власт. За съжаление, на никой не му се занимава повече с избори. Миналата година правихме 3 избора поред. А сега и тая есен, ако ни се наложи, казвам ви, аз смятам, че хората просто няма да излязат да гласуват. И вече какво чудовище ще се роди след това от тия резултати, един бог знае. Демони. Да се върнем сега към общините, защото изборите ще ги коментираме. Народното събрание все пак трябва да работи, защото аз не знам какво стана при актуализацията на бюджета, но преди 2-3 седмици коментирахме, че няма нито лев за малките общини при актуализацията на бюджета. Крайна сметка при гласуването се вкараха пари и за така капиталовите разходи на общините, и за така не особено голямо, но все пак увеличение на стандартите за възнагражденията, което чакаме те първа да влезе в сила, да се пусне постановление на Министерство на финансите, което е някаква крачка. Но голямата тема, която вълнува общините, именно децентрализацията и това как общините да имат повече приходи от данъците на хората в тези общини, остава нерешен. Винаги преди избори обещават. И когато се сформира правителство, децентрализацията и това как да се увеличат приходите в общините, тази тема изчезва от дневния ред. Сега наближаваме зимния сезон. Ще се изразходва много електроенергия. Как се реши въпросът за компенсацията при вас в общините? Като цяло, община Дряново е една от много малкото общини, които имаше дългосрочен договор, който още действа и е до края на септември месец на ниските старите цени. Т.е. ние в момента нямаме проблем с цената на електроенергията, но от септември месец натам със сигурност разходите, които в момента отделяме за електроенергия, ще бъдат поне по 2. А ще бъдат ли компенсирани част от тези разходи? В момента има решение, с което се дават компенсации, но то ще трае за определени месеци до края на годината. Оттам нататък никой не говори в момента за бюджета, който е за 23-та година, което също е един проблем, който вълнува хората и общините. А защо общините трябва да се третират като бизнес? Трудно ми е да сложа разделителна линия. За мен трябва да се направи разделение кои общини и кои бизнеси имат нужда от такава помощ и кои нямат. Тъй като както в бизнеса, така и при общините някои имат много приходи, имат възможности, други са по-малки и имат нужда от тази помощ, защото в крайна сметка тази помощ, която в момента се дава на бизнеса, тя се дава на всички. Да. Има бизнеси, които изкарват милиони, десетки милиони, стотици милиони в момента, да не кажа и милиарди, защото най-вероятно има и такива, и такива предприятия, които получават държавна помощ. Защо? Ами, защото дълги години и продължава и още мисля този, да се мисли по този начин, че местната власт и централната власт са на различни брегове. Едва ли не. Аз винаги съм казал, че спора е в това кой да изхарчи едни пари.
Да. И всеки един финансов министър, съответно министър-председател, иска голямата част от ресурса да е разпределен в така неговите правомощия, докато общините ние искаме да сме независими, да разполагаме с повече пари и съответно да ги харчиме за нуждите на гражданите, които живеят в нашите общини. Така е, както каза господин Панов, председателя на вашето национално сдружение, всички сте в една лодка. Така е, въпросът е, че лодката, в която се намираме ние, нашата лодка спира на всяка една гара, така да го кажа, на всеки един пристан и гражданите идват при нас. Проблемите на гражданите, ние всеки ден се сблъскваме с тях. Докато хората, които са в София, в Министерски съвет, имам чувство, че са доста далече от проблемите на хората. Да, сега виждаме така спомени от нашия роден град Дряново. Много е интересно, много е приятно. Старинен и жив. Съхранявате ли този лозунг? Стараеме се да работим в тази посока. Съвсем наскоро получихме одобрение на няколко проекта, по които кандидатствахме за възстановяване и съхраняване на паметници на културата. И се надяваме и за в бъдеще това да е така лицето на града, което да привлича все повече и повече туристи. Бяхте започнали мащабен ремонт на някои от улиците в града. Докъде стигнахте? Ремонтите, които започнаха, приключиха, а сега наново стартираме новата капиталова програма, която сме отворили. Част от проектите са по европейски програми, които сме кандидатствали и сме получили финансиране и сега предстои отново да кандидатстваме по така предстоящи програми, които ще стартират вероятно до края на месеца. Ще се санират ли блокове в града? Всичко зависи от плана за възстановяване. Ние работиме в посока да имаме готовност поне за сградите, които кандидатстваха при предишния прием, да имат готовност да участват. Но проблема отново е, че плана за възстановяване все още не е приведен в действие и средствата, които са заложени за саниране, всъщност ще бъдат от този план за възстановяване. И докато не стартира работата ефективно по него, няма как това нещо да се случи. Имате ли проблеми с работната ръка? Как е безработицата в този момент? Безработицата при нас е ниска, но това не е защото има така голям избор от работни места. Младите хора все повече и повече се насочват към по-големите градове, към областните центрове, към столицата София. Заминават в чужбината, тъй като възнагражденията, които получават в България и в малките населени места конкретно, трудно ги задържат. При нас хубавото е, че има няколко предприятия, които така дават добри възнаграждения, което все пак задържа така и работещо младо население на територията на общината. Добре, заговори се и за тези делегирани бюджети. Как стоят нещата при вас? Делегирани бюджети по отношение на общините? Образование, да, на общините. Да. По отношение на второстепенните разпоредители. Да. Проблема в образованието идва от системата, която към момента съществува. За мен е най-големия враг на образователната система, именно това, че парите следват ученик. Тоест, училищата, където има повече деца, получават повече пари. Там, където има по-малко деца, съответно по-малко пари. Има едно състезание между училищата, което, за съжаление, не е градивно, а води до това, че малките общини все по-малко и по-малко деца остават, което е проблем. Добре, обещаните пари за общините, аз се надявам, че ще дойдат. Гласувани са, доколкото знам, актуализацията мина Държавен вестник, би трябвало в рамките на следващите няколко седмици средствата, които бяха гласувани, вече да са по сметките на общините. Да, защото преди известно време се появиха публикации, че държавата почти се е оттеглила от проблемите на малките общини. Преди около две седмици имаше среща, да, общо събрание на Националното сдружение на общините, на което присъства и министър-председателя Кирил Петков. Така, може би за негово неприятно така усещане. Да. Коментарите не бяха много ласкави за това, което се случва към момента. Да, чухме даже доста така сериозно се изказа председателя. И относително съм склонен да застана на позицията на колегите, защото, пак казвам,
проблемите на хората са на място там, където те живеят. В моя кабинет всеки ден се обаждат хора или идват при мене на срещи хора, които не могат да си платят нито тока, нито да си закупят дърва за зимата, нито да си платят лекарствата. Да, увеличиха пенсиите също с актуализацията на бюджета, но сметките, за съжаление, растат в пъти, а не в проценти. Добре, вие какво мислите по няколко въпроса, тъй като нямаме и много време? Трябва ли да има мандатно за кметовете на общините, защото тази идея тук разви преди известно време господин Нестимир Ананиев, председател на регионалната комисия в парламента? Аз доколкото знам, той с местна власт може би не се е занимавал, за което го извинявам. Има държави в Европейския съюз, където има такава квота, но там мандатите на кметовете са значително по-дълги. 2-4 годишни мандата, да, биха могли да са достатъчни, ако един кмет работи добре. И това гарантира, че същевременно ще има промяна. Но ако един кмет пък си върши много добре работата, хората са доволни от него, защо трябва да го ограничава. Това са по-малки населени места, това не е парламент. Ако въведеме такъв мандат и за народните представители, и за другите така позиции в публичните така сектори, да, би могло. Но нека да почнем от народните представители, пък тогава да минем на кметовете. Вие сте много прав да започнем от тях. Обаче и другата идея, която той лансира и доста сериозно стояваше тук пред мен, е за сливане на малки общини. Вие какво мислите? Необходимо ли е това? Аз смятам, че това ще е геноцид върху малките общини. Първо, давам конкретен пример. Ако трябва да слееме община Дряново и община Трявна, да, планински район, разстоянието е близо 15 км. Кажете ми как хората от Трявна ще идват до Дряново или пък от Дряново ще ходят в Трявна за елементарни административни услуги. Електронното правителство, за което се похарчиха милиарди, не работи. Така че това за мен е абсолютно такава идея, която няма как да... Ако се реализира, би била в огромна вреда на хората в малките населени места. Бихте отстоявали противната идея, доколкото разбирам. Да. И още нещо. Напоследък много говорихме в нашето предаване за закриване на полицейски управления. Има ли вероятност това да се случи в Дряново? Искрено се надявам такъв сценарий да няма. Постоянно така има опити за оптимизации, както го наричат. Но трябва да има... То по-скоро е опити за ликвидации. Трябва да има някаква така политика на защита и на съхранение на малките общини. Да. Аз това нещо не мога да го разбера. Защо трябва да страдат малките общини при положение, че има големи общини, които изкарват милиони от данъци, трябва да има децентрализация, трябва да има субсидиране на по-малките и по-бедните общини. Да, нека да има някакъв състезателен характер, но това да закриваме училища, болници и всякакви други институции, за мен е абсолютно вредно. Дано не се случи, защото това са само идеи, но те така се лансират вече и в комисията, когато сме били на техни заседания в парламента. Ще има ли възможност да по някакъв начин да се подпомогнат хората във вашата община в трудните зимни месеци, защото цените на дървата, на електроенергията плюс това, ако ние обикновените потребители минем на свободния пазар, представете си за какво става въпрос. Извън подкрепата, която се получава от държавата по редица така социални програми и помощи, които се дават, в общината се опитваме да имаме така грижа за най-уязвимите групи. Имаме списъци с такива хора и на определен период от време така предоставяме помощ, храни. Същевременно, ако получиме някаква молба, свързана с такъв казус, гледаме в някакъв срок да реагираме и да подпомогнем, дори в така по-малък размер, но като цяло до момента повечето молби, които сме получавали... Има ли опасност от така някои инфраструктурни проекти при вас да не могат да се изпълнят? Защото на много места в България, това има, сме го коментирали. Има огромен проблем с цените. Фирмите не искат да работят по стари оферирани цени. Не искат, защото примерно миналата година един тон асфалт е струвал 80 лева, в момента струва 160 лева. Да. И съответно фирмата трябва да работи на загуба. И аз... Хубавото е, че разговорите, които имаме с фирмите, които работят при нас, са, че съответно те са сключили този договор. Ние сме малка община и за тях е по-скоро престиж и
така да кажа, реклама за тях да работят при нас и съответно добронамерено така заявяваме, че при бъдещи проекти съответно те биха могли да компенсират тези загуби. Бяхте започнали строеж на къщи за хора в неравностойно положение, ремонт на поликлиниката в града. Докъде стигнаха нещата? На 1 юли отворихме 7-те услуги в въпросния комплекс и вече първите 5 потребители са преместени. До края на месеца продължава преместване на потребителите, като първият етап е, мисля, че за около 30 човека. Капацитета на този комплекс ще е за 105 потребители. А ремонта, който започнахме в поликлиниката, към момента е приключена фазата, която бяхме планирали за тази година. Евентуално при повече как ще така, решите средства... обаче проблема с липсата на лекари и така застаряващата част? Говорим постоянно по темата. Проблема е, че дори общината да отпусне някаква стипендия за студенти. Няма кандидати. Няма как да ги задържиме тия хора да работят на сила в Дряново, защото ние реално няма и общинска болница. Скоро беше госпожа Мими Виткова и тя каза, че законодателно няма как. Трябва да се променят някои закони, трябва за да могат да... Трябва да се променят законите и другия проблем при нас е, че работят медицински центрове, които не са общинска болница, така да го кажа. И това допълнително пък ни затруднява, но правим всичко възможно да подобряваме условията. Трябва да правите опити като млад човек във втория мандат да върнете поне част от общинската болница при този чист въздух, поне за рехабилитация, възстановяване. Ако се направят определени промени в законодателството, свързано с здравеопазването и това болниците да не бъдат търговски дружества, което е и политика на БСП, това е една малка част от болницата. Със сигурност малките общини трябва да получават допълнителна защита на тези лечебни заведения, защото, пак казвам, разстоянието като километри може да не е много. Аз само като гледам колко лекарски кабинети има. Да, това е само една част от бившата болница. Добре, аз сега искам да ви изненадам с нещо, защото вие възродихте една инициатива за така работа с общини извън границите на България. Нека да видим един малък откъс заедно с вас от един репортаж. Полският град Ломджа е побратимен с българския Казанлък, като предстои и създаване на тясно сътрудничество с още няколко населени места в България. В тази връзка у нас пристигна полска делегация. Кажете ни малко повече за впечатленията си от България. Днес ние сме на разход и на разглеждане в София, но в България дойдохме на фестивала на розите. Тук сме по любезната покана на кметицата на Казанлък. Изглеждаше като карнавала в Рио. Изключително празненство, изключителни емоции. Това е празник, който е на ниво не само за България, но един изключителен празник според господин Анджей за цяла Европа, а дори и за целия свят. Мисля, че е важно да се допълни, че този фестивал показва културата на България, показва поддържането на вашите традиции. Това е такъв прекрасен фестивал. В кои други градове сте били в България и с кои освен Казанлък предвиждате да си сътрудничите? Тук много важно е да се допълни, че бяхме и на други места в България. Посетихме Павликени, с който град имаме вече подписан договор. Нашето сътрудничество много добре се развива. И специални благодарности към кмета на Павликени, господин Емануил Манолов. Също имахме възможност да посетиме Дряновския манастир. И там бяхме много добре приети от заместник кмета Николай Карагьозов. Много красив град и околности. Надяваме се, че там сътрудничеството ще се развива също изключително добре. Впечатление от Дряновския манастир? Прекрасен манастир, който се намира в долината на планината, на Стара планина. Величествен
Господина допълва, че се казва Анджей. В манастира на в Дряновския манастир в църквата намериха икона на Анджей, която купиха, свети Анджей. И също иска да подчертае, хубаво е, че се срещат народите, че общуват хората, защото ние сме в едно общо европейско семейство. Представителите на полската делегация тръгват от страната ни с спомена за красотата на нашата природа и гостоприемството на хората, като обещават да се завърнат отново. Едно сътрудничество, да ви пожелаем успех. Точно така. Ние май месец, само че с друга община от Полша, отново община Сероцк, подписахме договор за сътрудничество, да. И тепърва ще го развиваме. Вярвам, че това ще е от полза и за нас, и за полската страна, тъй като и ние и те имаме какво да научим един от друг. Ние излъчихме подробен репортаж от подписването на вашия договор, но сега ще излъчим рекламния блок. Ще ви помоля да останете още малко и да продължим след това.